Добре дошъл в нашето кратко видеоръководство за MyPOS Carbon Fiscal – универсално устройство, което комбинира POS терминал, касов апарат и фискален принтер в едно. В това видео ще ти покажем стъпките, през които трябва да преминеш, за да подготвиш устройството си за приемане на плащане. В комплекта получавате паспорт, рекламни стикери за приемане на картови плащания, бизнес карта за сметката, зарядно и фискално устройство. При включване на устройството, началният екран ще покаже приложението Aurora POS. За да го стартираш, натисни веднъж върху иконата му. Това ще отвори екрана за вход в приложението, където от падащото меню трябва да избереш оператор. След като избереш оператор, въведи паролата, указана в заявлението за фискализация, и натисни бутона Вход. Ако желаеш, може да се свържеш с Wi-Fi мрежа, но не изключвай мобилните данни, тъй като това осигурява връзката на устройството с NAP. За да добавиш артикул, отиди в меню Програмиране. Първо ще трябва да въведеш името на артикула и неговата единична цена. След което да определиш в кой департамент желаеш да го разпределиш. Департаментите представляват групи от стоки или услуги, които са предварително дефинирани според това как са посочени в заявлението за фискализация на устройството. След като вече имаш създаден артикул, премини към меню Департаменти. От тук може да коригираш съществуващ или да създадеш нов департамент. За тази цел трябва да избереш една от предварително дефинираните данъчни групи, които ще откриеш в меню Програмиране. В него е уточнено с каква ДДС ставка оперира всяка една група – А, Б, В или Г. След като вече имаш създадени артикули и те са добавени към съответните департаменти, може да се върнеш към основното меню, където ще видиш три таба – клавиатура, артикули и кошница. Съществуват два варианта за иницииране на продажба. Първият е през таб Артикули, където директно може да маркираш артикул с предварително зададена цена. Вторият вариант е през таб Клавиатура, където ръчно ще трябва да въведеш цена на артикул, след което ще бъдеш отведен към кошницата, за да завършиш продажбата. Кошницата е последният модул преди приключване на продажба. В нея може да редактираш количеството на артикула, да го премахнеш изцяло или да приложиш отстъпка, както в лева, така и в проценти. След завършване на продажбата и затваряне на фискалния бон, идва момента да избереш метод на плащане – в брой, с карта или комбинирано плащане между двете. Чрез меню Служебно въведени, изведени, можеш да въвеждаш и извеждаш суми в касата. В горната част на екрана се изписва наличността към момента, като тя се актуализира с всяко въвеждане или извеждане на суми. В менюто Отчети има няколко категории. Дневните отчети са X – междинен отчет, Z – финален отчет в края на деня, ако имаш касова книга, както и отчети по артикули и департаменти, които могат да бъдат пуснати на дневна база. В съседната категория са разположени отчетите на фискалната памет, откъдето можеш да изтеглиш както съкратен, така и детайлен месечен отчет.